Ван. Здравейте, днес ще играем Майнкрафт с Викстар. Надявам се този клип да ви хареса, абонирайте се за нас. И сега трепим животните. Така. О, е, Викстар намерих опечена паржола. И аз имам бутучки, защото играхме, обаче имахме проблем с камерата и затова. Викстар, защо не говориш? Ей, Викстарин. Компютъра ми се разболя. Какво му стана? Гръмна му бойлера? Така. Сериозни клави. Чакай, абонирайте се. Абонирайте за него. Викстар, ти снимаш ли? Снимаш? Вау, имам 3 опечени пържоли. Окей, чакай, че аз тук се разболях да бия тези крави. Аз пребивам милите процента. Така, чакайте, епизодите ще са по 10 минути. Значи, гледай, процентата, 70% и вълка, аз съм вълка. Чакай, виж на един хит с ръка съм е. Да. Защо? Така. Е, не, аз и сега дарах едно... Не, но убивай процентата! 70%, не 70%, 70% и вълка, аз съм вълка. Уау! Брат, аз имам хипер много храна. Така, после, след като... Не, споделил съм си екран, ако искаш виж аз колко имам аз. Не, благодаря. Стига ли хората... Оф, човек, айде да тръгвам, аз имам храна... Аз имам храна, хората няма да нагледат сек, това сега как ще трепим животните 10 минути. О, вау! Глава на овца! Дали. Не, какво се фукаш, бе? Я ми виж колко съм умен. Пукна ми главата от умнотата. Виж, имам толкова голяма глава. И аз сега кос имам пък, чакай. Защо не си направиш такова бутуше? Виж кос имам вече. Викстар. Вижте ме хора, вижте какъв як скин имам. Вижте Викстар то с гигантската глава. Айде хом да оцеляваме. Стай съм красно тегъл, ако обичаш. Мокни, бе. А, не трябва само едно нещо. Добре, хора, надейте се го слушайте този. То се просто... Аз му казвам едно, той прави друго. Не ли така, Викстар? Нали се те правиш? Обаче, толкова ми лаги, че си умножих чест плейта. Сега имам 2 чест плейта. Честно? Да, човек. Не знам, обаче аз нямам проблем с... Аз нямам проблем. С камерата, да ти кажа. Аз нямам проблем. И тук няма път в задънена. Мога ли ти камерата да пече да имаш проблем? Моля? Мога ли ти камерата да пече да имаш проблем? Не ми забива смисъл. Това много добре ми върви играта, да си кажа. Не бе, човек, нали пора, ние до сега сигурно щяхме да качим миналия клип, обаче, нали, те стане, че... Да, ще ти да до туалета. Не, това имахме проблеми с камерата, както ви казах. А, вече имам достатъчно. Какво имаш достатъчно, бе? Аз ще виждам. Пе. Добре, ти ела да ме намираш някъде, аз тук съм изборъчата. Аз още си имам двоен честплейт. И кой го правиш? А, нямам честплейт. Вау! Сами изчезнаха и двата. Човек, аз съм до някаква къща, до някакво купче с дърво и някаква голяма къща. Аз идвам само с това нещо от ти може и да ни идваш. Ти колко смешно. Мод? Оф. Ари! Телефон съм се, чак съм да излезе от инвентарът, да ви кажа, епизодите са по 10 минути, защото не знам, питайте него. О,
Румен така искаше, Румен така искаше за това. Еми, защото все пак нямаме работа, да ти кажа. Сега ли имаме работа? Да. Е, аз имам работа, не знам за тебе. Ти сега броня да си направя. Виж бе, то сега ще си направил. Вау, дълт! Вау! Идваш ли? Няма микрофон. Кой няма микрофон? Сори, братка. Братко. Му? Кво ви кажеш? Гоно, гоно, гоно. Само ли лучше? Пее народни песни. А, загубих се! Аз ще се седа тук. Окей. Ето ме за тебе. Викинг. А, не съм те била, аз тук ядох паржоли. Няло си ти. Е, паржоли си хапвах. Така, имам още малко време и сега и 6 минути по... Мъй! Ой, не, чек, че умра, не, мъй, мироз. А, стига си сме на то скин, бе. Аре да спирам, защото аз ще умра накрая. Айде да ходим. Намерих крафтинг тейбъл, мисля да си го взема. Мисля да си взема крафтинг тейбъл. Той пък е ресна, ти е... Гадост. Идваш ли? Е, едно дърво няма да ни стигне с един крафтинг тейбъл, мали. Как едно дърво? Какви стълби съм права? Ей! Кажи. Аз не паси да ти кажа, че не помня да съм правил такова. Ти да, тук дали мога да се чука? Тук може да си вземем глави, ако искаш. А, те пак са ресници. А, дървото дано да не искам дърво. А, дървото не е ресната, аз ще го убера. Викинг. Викстар. Господин Викстар, къде... А, какво правиш? Тос няма да играе повече Майнкрафт. Тос се раздава нещата. Викстар лепна. Викстар повече няма да играе с мен иначе. Не ми хора, това ще е всичко за този епизод.